вкарва, изкарва вода. Помпичката се слага отзад. Значи тук може да стане живарник. Може, разбира се. Помпичката къде казваш се слага? Има такива помпи, отзад се слага на траницата. Да. Отвънка. И тя направо смучи. И постоянно вкарва бистро. Вкарва по налягане вода, бие на струйки. То е едно като струйник се прави, една тръба с дупчица. Да. И бие, а пък другото е като сифон, откъдето като препочне прелива и стича. Да. И ако искаш да го източиш, отдолу го издърпваш и излиза водата, сама се излиза. Тук. Да. И един маркут се пуска да излиза отзад. Да. Нали не, да ти тече в краката. Дай капачката да не влезе. Вики, харесва ли? Супер е лодката, бе, казах ти, приятно съм изненадан и впечатлен. Аз искам ти да кажеш няколко думи, защото гледа лодки по чужбина месец и половина. Да се нарадваш на тази. И аз си казах, за тези пари, за които мога да вземеш от чужбина лодка 10-12 годишна, от тук взимаш чисто нова, с чисто нов двигател. С 5 години гаранция на С мотора. 5 години гаранция. Какво повече да говорим? Не, като разлика в цена, какво се получава? Като разлика цена, пак казвам, 2-3 хиляди лева ще постигнеш разлика, но пак говоря, лодка 12-13 годишна, на която не се знае. Може да има за ремонт нещо. Да, не се знае какво е състоянието. Гледаш едни снимки, дигаш се на 2500 км заминаваш, без да знаеш за какво точно отиваш. Дали става, дали не става. Защо, да. Защото това и да отидеш там, не винаги можеш да познаеш дали лодката има осмоза, дали тръгне в осмоза по лодката. Здравите лодки са скъпи навсякъде. Така е. Това е просто един много добър вариант за нашите условия тук. По моя преценка, без да се изживявам като ти си клиент, ти не си... Не, ти си облъчен от мене. Определено, да. Шофьора ми гепи лодката. Това е момчето, дето ми открадна. Това е крадеца. Да, отивам до Бургас, те ми товарят лодка. Ти какво реши, че ти правят услуга да ти я докарат до София, ли? Не, те, че ще ми я докарат, ама... Попитаха ме хората, как много ясно, че всеки един... Бех поръчал 4,10 за 25 кони. Нали? Абе, това е по-добре извод. Се видях се с един собственик на 4,10 и скача на 4,40, аз като сега то 2000 лева разлика, няма и толкова. Не е 2000 заради двигател. 2000, да. 1000 лодка и 1000 мотор. Едната е 8030, другата колко беше те? 600 ли беше? 7 и нещо. 900 и няколко лева разлика. Но винаги по-голямото корито върви по-бързо. Значи при еднакъв мотор, по-дългата, те са еднаква широчина. На мен тази дъното ми харесва, е точно това, което в момента се случва, макар че... Тя на 4,10 дъното е различно. Различно. Да, ето тук има... Тя е по-широка, обаче 8 см. И поне е предвидена за... Ще влече повече вода по-тромова. Тя е предвидена за двигател с дръжка. Да. 4,10. Да, някакво дупче не ми каква. В YouTube и гледах клипа с 25 нещо не мога като завиваш ще удра... да ми се дупчи. Значи това е лодка. Нас е за штурва. Ще спирам пак да снимам. Казахме по някой То да беше 20-25% разлика. Да. За съжаление, двигателът е в разработка и не може да му даваме газ. Но ще има клипове и с висока скорост. Другата седмица сме на пистата. Ще направиш ли ти едно клипче? Моля те, и в YouTube ще го качеш и ще... Колко време трябва да се разработва този двигател? Значи по принцип след втория-третия час вече може да се пробва, но не трябва повече от една минута да работи на пълна газ. И може, нали, постоянно до 3/4 газ, което са ти предостатъчни за глисаж. Значи основното е да се редуват ниски, средни, високи обороти. След разработката нещо сменявате и се масла нещо? Сменя се маслото до 20 часа или 3 месеца, което първо ми дойде. Се сменят маслата и филтър има маслен. И след това се кара вече нормално. Не, експрес. На пазара няма по-добро в момента.
за ново. Алуминиевите лодки гледал ли си? То няма аз много съм за гледане гледал. в момента, защото не съм вкарал. Като им видях дъното, какво не е равно. В смисъл една пътека имаш по-скъпия вариант да ходиш. Има тия срамно лидерите дъно, ама- срамно дъно. Има, ама слагаш там допълнителни някакви ламели ли? Не, нищо не Не, слага. бе, има, ама По-големите- тук по-големите парите, за са които по-скъпи. взимаш цял комплект, там взимаш една лодка и точка по Тя има и разлика, да се Значи, разликата тук е са- сериозна, тя не е някаква разлика просто. Трябва да отчетеш Към- хубавата алуминиева лодка. Минимум 10 бонуси отгоре. Какво правиме? И пак надолу. Ясно, че тук... А гледай само, моля те да няма пличина. Няма, ще влезна